Здравейте на всички от камеразаклад.com. Искам да ви представя камерата KZK4 и по-точно какво има в кутията. Ето самата камера. В кутията има стойка за колата, зарядно за кола, USB кабел за компютър, плюс опътване. Така. Ето какво представлява камерата. Тя е с 2-инчов LCD дисплей. Камерата снима на 1280 по 160 пиксела с две LED светлини, въртяща е. Входа за зареждане, копчетата на менюто, дисплея е въртящ се. Работи с micro SD карта до 32 гигабайта. Батерията е вградена. Тук се пуска. Така. LED светлините се пуснаха автоматично.